Здравейте, днес ще ви подготвим кифлички с шоколад. Една чаша прясно мляко охладено, една чаша вода, едно пакетче суха мая, 2 супени лъжички захар, разбъркваме добре, половин чашка олио, на едно яйце само белтъка, една чайна лъжичка сол. А жълтъка отделям за намазване отгоре на края. Аз добавих общо 650 грама брашно. Добавя се постепенно бавно. Тестото ми е готово и го оставяме за 35-40 минути да втасва. Готово ми е тестото. Оформям го на големи топки и го оставям за още 10 минути да почине. И след това ви показвам как ги правя кифличките. След като сме готови и го оставяме за още 10 минути. Готови са. Сега ще ги намазя с жълтъка, който съм отделила. На предварително загрята фурна 180 градуса с горен-долен реалтан за около 35 минути. Това са готовите кифлички. Меки, много пухкави, издържат до една седмица. Моля, абонирайте се и дайте един палец нагоре.